Влизаме само двамата. 5000 на всеки 7. 5000, не свали ти малко. Не свали ти малко, 5000. Колко? 5000, не свали ти малко. Дигаш ми ръка, после се криеш зад някакви генералчета. Дали, а? И нещо много почнахте да му вярвате на това. Пускай такива! Ти вече не си фактор, свиквай. Кой не е фактор? Ти Кой вече... не е фактор? Не, свиквай, няма... Проблем, влизаме. Стасти! Аз не съм фактор! Ей! Страшката! Ей! Аз всички са ви изградал! Всички са ви изградал, мама! Мишо! Всички са ви изградал, мишоци! Удари ме! Удари ме, бе! Come on.